Здравейте хора, аз съм Марти, това е мама, а това е тате. Мише, ето е Мишето и ние сме в Румъния в момента и влизаме в стая на илюзии. Тук? Как аз си помислих, че... ето, път! Път ли е това? Да. Не е път. Край ли? Не. Чакай. Пази се. Ето път. Не е път. Ето път. Мамо, пътища откривам. И аз открих път. Спокойно. Ето го. Аз се загубих. Аз се губя. Аз се загубих. Ето така. Къде сте? Къде сте? Чакай. Ето, открихме се. Хора, току-що излязохме. Здрасти. Не могат да се вземат. Все едно могат, но не могат. Нищо, тате, мама, мен. Голе! Все едно съм стъпил на стена. Падаш направо. Това е уникално. Айде, виж да ме видиш. Ой, не, тук се движа. Тук се едно падам, връщам се. Това е много яко. Това е мега яко. Там отстрани. Мама, отстрани. Да боят на там с теб, да не стигнеш да боят на Луция. Марто, си имаме тук. Готате стана ангел.